Приказки от дълбините на морето Морската невеста – Балтийска приказка Преди много години на брега на морето живял беден рибар. Случило се така, че 8 поредни дни не бил хванал и една рибка. Гладът го дебнал от всички ягли, натъжил се рибарят, чудел се какво да прави и на деветия ден влязал в морето, но улов пак нямало. Както си седял в лодката и се взирал ту във водата, ту в хоризонта, в далечината се задала лодка пълна с хора. Когато приближила, рибарят видял, че това всъщност е един човек с девет глави. Върви ли уловът? Попитал го деветоглавият. Ми, вече девет дена на празно хвърлям мрежата, отговорил рибаря. Децата ми са гладни, а аз една рибка не мога да хвана. Риба няма да хванеш до тогава, докато твоят син не ми стане слуга. Не се плаши, при мен няма да му е зле, ще му плащам добре. Ако си съгласен, доведи го утре по това време тук. А за рибата, честна дума, веднага ще почнеш да ловиш. Върнал се в къщи рибарят, разказал какво му се случило и заплакал. Синът му взел да го отешава. Не плачи, татко, аз ми, не се страхувам от Деветоглавия. Ще отида да му слугувам, пък и на вас ще помогна. Ех, на другия ден станало така, както чудовището пожелало. Отплавали, а бащата гледал след тях и сърцето му се късало от мъка. Плавали, плавали момчето и чудовището и накрая стигнали до една висока планина. Деветоглавият скочил от лодката и се скрил зад планината. Синът на рибаря чакал, чакал, чакал до вечерта, но той не се върнал. Тогава слязал от лодката и тръгнал из планината да търси своя господар. Вървял, вървял, стигнал до една пещера. Влязал вътре, озовал се пред голяма медна врата, почукал и на вратата се показала красива девойка. «Кой си ти и как си попаднал тук?» попитала изненадана тя и момчето и заразправяло историята си. Господарят ти е тук, но в момента спи. А ти сигурен ли си, че ще можеш да изпълниш заповедите му? Ми, аз не знам, но ще опитам. Слушай, като се събуди деветоглавият, веднага ще те повика при себе си и ще те изпрати на работа. Но ти трябва да му отговориш смело. Господарю, аз ще работя само през деня. Нощем не виждам. Той ще ти се ядоса, но ти не му обръщай внимание. Мълчи си и на него ще му мине. Така и станало. На следващата нощ историята се повторила. Тогава чудовището така се е досало, че грабнало момчето и започнало да го стиска с все сила. Цялата му кожа посиняла, но дума не проронило. Уморил се да се занимава с него и го пуснал на земята. След това отново се прибрал в покоите си и захъркал. Девойката дошла при момъка и го намазала с лековити билки, за да излекува на раненото му тяло. Изведнъж то почувствало прилив на сили и смелост. Разбрало, че не се страхува от чудовището и може да изтърпи всяка болка. Ето ти този меч и тази вълшебна отвара, казало му тогава момичето. Отрежи главите на деветоглавия. Той ще започне да бълва огън, но ти хвърли отварата в огъня и размахвай меча колкото можеш по-силно. Тогава огънят ще угасне. Момъкът така и направил. Когато отрязал деветата глава, изведнъж се чул страшен грохот и планината се разтърсила, Паднала се на парчета. И на нейно място се появил красив град. Този град принадлежал на морския цар, който преди години бил изчезнал някъде в дълбините на морето и никой не знаел къде е. Хубавицата, която помогнала на момъка, била негова дъщеря. Тогава тя предложила на момъка те двамата да се оженят, да станат цар и царица и да управляват града. Ха, момчето се съгласило и предложило да покани родителите си, но те живеели телече. Хм. Вземи този мой пръстен, казала годиницата му. Като го завъртиш три пъти на пръста си, ще отидеш там, където поискаш. И запомни, Вкъщи на никого не бива да казваш, че твоята годеница е хубава. На никого. Защото вълшебството ще изчезне. Завъртял мамъкът пръстена и изведнъж се озовал вкъщи. Поканил майка си, баща си на сватбата, поканил и роднините. На сутринта излязал да се разхожда и минал през градините на двореца и там под едно дърво седял и се припичал на слънце господарят. А, откъде си, момко, и къде отиваш? Попитал той и момчето му разказало всичко. Хм. И как ще се върнеш при царската дъщеря? Попитал богаташът. Момчето разказало за вълшебния пръстен. О, а красива ли е тази царска дъщеря? Продължил да разпитва господарят. Ми, а, не, не, господарю, не е красива. Значи, не е по-красива от трите ми дъщери? Не, не е, господарю, в никакъв случай. Обаче, царят продължил да разпитва и да сравнява неговите дъщери с годиницата на момчето и накрая то не издържало и отвърнало. Моята годиница е десет пъти по-красива и по-умна от тях трите. Последните думи той казал без да иска. Но, каза на дума, връща ли се назад, момъкът погледнал пръстена и той на мига изчезнал. Вече нямало как да се върне при любимата си. Тръгнал момъкът по пътя и заронил горчиви сълзи. И ето, че насреща му се задала една много стара жена. Тя носила на плещите си голям вързоп с дърва от тежкия товар съвсем се била пригърпила. Съжалил е той и й помогнал. Обаче не знаел, че тази възрастна жена всъщност е най-мъдрата вълшебница в света. Казва се Лайма. Седнали да си починат и бабата заразпитвала момчето. И слушала историята му, замислила се и извадила едни обувки, които държала в турбичката, преметната през врата й. Обой ето тези обувки, казал му. И бягай при луната, тя ще ти покаже как да стигнеш. Отишъл младежът при Луната, но тя го изпратила при слънцето, а то при вятъра. А той го понесъл над света и летели заедно, докато не стигнали при годеницата му. Ха, а краят е ясен. Вдигнали голяма сватба и заживели щастливо.